По думите на изпълнителния директор на Топлофикация инженер Севдалин Желев, прогнозата за времето се следи постоянно, като след началото на период на захлаждане ще започнат да пускат поетапно парното, без да изчакват три последователни дни със средна температура под 12 градуса. Топлофикация Русе се е подготвила за новия отоплителен сезон и друга седмица, когато паднат температури, подходящи за пускане на парното, веднага ще бъде пуснато. Значи това става въпрос. Дългосрочна прогноза за изходяване. При последователни температури среднодневни под 12 градуса и дългосрочна прогноза за изходяване, но ние няма да чакаме 3 дена, защото по всяка падна температурите вече няма да се дигат, така че за първата прогноза за изходяване ще почнем да пускаме по етап. В момента, тъй като гледам сайтовете за времето, това е може би другата седмица, към средата или след средата. Като подготовка за отоплителния сезон, дружеството е извършило ремонт на доста компрометирани участъци. Даже сме заложили в другата година подмяна на определени участъци от мрежата. Виждаме, че са амортизирани достатъчно вече. Но в момента тази година сме направили само ремонт на компрометирани участъци. Осигурени са всички необходими количества въглища, като Топлофикация Русе има готовност да пусне и когенераторите на газ още през този отоплителен сезон. Те са пред финално завършване, след това ще има изпитание и провеждане с експлоатация, може би началото на следващата година. Ще ги пуснем, но тяхната цел е предвиждане да работят лято без използване на това на въглища. От дружеството призовават абонатите се да отворят напълно радиаторните вентили на всички отоплителни тела, докато се затоплят нормално. Това ще позволи ефективното им обезвъздушаване и по-качествено отопление след старта на отоплителния сезон.